Здравейте! Бихте ли се представили? Как се казвате? Каква е вашата област на преподаване и с какво точно се занимавате? Здравейте! Казвам се Милена Гошева и съм учител по физика в Софийска професионална гимназия по електроника Джон Атанасов. Както казах, занимавам се с физика. Добре. Бихте ли ни казали с няколко изречения какво точно са наночастиците? Наночастиците са едни много малки частици, които могат да бъдат подреждани по определен начин, стига да има необходимите инструменти. Всъщност това са думите на Ричард Файман, който за първи път говори за тях. В 1959 година в Калифорнийския университет пред физическото дружество. Тоест, според него, физичните закони и принципи по никакъв начин не пречат атомите да бъдат подреждани атом по атом, стига да има необходимите инструменти. Добре. И за какво точно ни служат наночастиците? Наночастиците ни помагат много. Наночастиците ни дават и много възможности. Значи, първо искам да кажа, че за тях се знае от дълбока древност. Още майите са използвали органичното вещество дървото индиго и неорганичната глина. Глината наречена заедно с минерала палигорскит, в резултат на което са получавали този уникален син цвят, който се запазва и до ден днешен на техните керамични съдове, фрески, в техните храмове. След това египтяните по подобен начин са запазвали цветовете, като са бладисвали косите си с този черен цвят. Друго уникално нещо, това е чашата на ликурка от 4 век, която мени цветовете си. Значи тя е зелена и плътна. Но когато през нея се пропусне видима светлина, тогава тя става червена и прозрачна. Всъщност оказва се, че в центъра на чашата се намира парченце злато, което е от порядъка на 50-70 нанометра. И видимата светлина, когато се пропуска, атомите в златото минават във възбудено състояние, в резултат на което резонират и се получават тези цветни ефекти. Добре. Как достигнахте до сегашното си занимание? Какъв беше вашия път на избор на кариера? Избора на кариера беше случайен. Всъщност баща ми ме ориентира да работя като учител. И в никакъв случай не съжалявам за това, защото това, което правя, ми доставя удоволствие. Учениците, радвам се на техните успехи, а те наистина могат много да направят, стига човек да знае как да ги подхване. Интересът ви конкретно към нанотехнологиите, откъде идва? Всъщност за нанотехнологиите и наночастиците се говори отскоро, но всъщност това да могат да се подреждат веществата атом по атом, човек може да прочете в много художествена литература, в много бестселери и така нататък, защото такива опити са правени през много години. Така че интересът ми към тях е продиктуван първо от художествена литература, в последствие вече от допълнителната информация и бума, който в момента се яви относно наночастици и нанотехнологии. В учебната програма няма застъпени такива уроци и всъщност учениците няма откъде да знаят, освен ако не изчетат нещо в интернет, но за да изчетат трябва да бъде провокиран техния интерес. Или да е свързано с някаква електронна игра, но вероятността от игра да тръгнат да търсят информация е малко по-малко вероятна. Така че един такъв добър начин да бъдат провокирани е когато им се даде да пипнат, да видят, да се докоснат до тях. Естествено, ние не можем да се докоснем до наночастиците, но можем да направим някакъв модел и от тук нататък те да получат някаква информация. Допълнително. Добре, вие занимавате допълнително учениците с занятия, свързани с нанотехнологиите и наночастиците и
съответно смятате, че е важно те да бъдат включени в учебната програма. С какво точно, как точно протича едно ваше занимание? Ами да, за първи път с учениците се запознаха с наночастиците в извънкласна дейност по проект Успех, в клуб, който има Маси светът около мен. И един млад студент Наско Стаменов направи демонстрации и опити, в резултат на което видях, че учениците проявяват интерес. Но това е много малка част от всичките осмокласници. Аз смятам, че един 8 клас децата имат достатъчно знания и по химия, и по физика, за да могат да започнат да се занимават и да изучават какво представляват наночастиците. В моите часове постъпих по един малко нестандартен начин, т.е. една таблица, в която ги накарах да напишат какво знаят за наночастиците, откъде знаят, и оставих третата таблица, третата графа свободна, т.е. какво са научили. В резултат на 10 минути те се чудеха какво да пишат. В общи линии знания бяха, че са много малки, че е нещо ново и така нататък. Тоест, за мен стана ясно, че ако те не се докоснат до тях, ако не видят нещо и не получат допълнителна информация, няма как да по никакъв начин да бъде предизвикан техния интерес. Тогава им дадох едни картончета, перфорирани, в които те трябваше да сглобят една всъщност футболна топка. Тази футболна топка представлява модел на фулерен, в всяка възел на който на тая топка стои един въглероден атом. Или това е една такава геометрична форма, наречена додекаедър. Като към картончетата бях залепила едни цветни листчета и на едното листче пишеше това е додекаедър, на другото пишеше това е фулерен, на трето пишеше във възлите има въглеродни атоми и след това ги накарах отново да попълна тая таблица. Вече какво знаят, като за тях беше интересно да се питат ти какво пише на твоето листче, какво пише на другото листче и така нататък. И по този начин, попълвайки таблицата, ние получихме някаква, що годе представа, какво представлява тази наночастица в най-идеалния си вид. От тук нататък друг такъв елементарен опит, който може да се направи е 9 проветки, като в първата се сипе някаква цветна, ароматна течност и започне да се разтваря във вода до момента, в който в 9-та вече е проветка, няма нито мирис, нито цвят. И всъщност извода, който може да се направи, и той съвсем не е научен, но в крайна сметка, ако е имало определен брой частици в първата проветка, в последната те са били нано. Нано на брой от първоначалния вид, т.е. това са частици, които са някъде там. И в крайна сметка, ако те се наблюдават, те се виждат, че са на големи разстояния. Едно от друго, те вече имат достатъчно знания да знаят с какви сили и как си взаимодействат тези частици. Всъщност, уникалността на нанотехнологиите идва от това, че частиците могат да бъдат манипулирани. А когато се манипулират частиците, могат те да получават уникални свойства. И един от типичните примери това е нитинолът или така нареченият нити. Това е сплав от никел и титан. Това са две вещества, които имат различни кристални структури, но в крайна сметка, те като се смесят по някакъв начин, при определена температура те запазват своите свойства и колкото и да се променя тази пружина, спирала или така нататък, в зависимост от формата, която е навита, тя при определена температура възстановява формата си. Тоест, те могат и да помнят. Тоест, частиците имат и памет. Не само малки, но имат и памет. И друго, което е характерно за тях, това е, че тяхната повърхност е много по-важна, отколкото обема. Защото те са много реактивни. И това се използва за различни препарати, които се нанасят в стъклата на очилата, да не се изпотяват при влизане от студено на топло място, различни материали, които се правят за експедиции в Хималаите, които са непропускливи, вятъроустойчиви. Нещо друго, което искате да ни кажете за наночастиците и учениците и часовете? А нещо, което искате да препоръчате на младите хора, които искат да се занимават с нанотехнологии? Младите хора, които искат да се занимават с нанотехнологии, е
да четат много и да искат да знаят повече. Добре, благодаря много.